Здравейте, нашите от YouTube, аз съм Презбил, тук при мен е Лоусонг. Обърни са да видя две. Обърни са бе. Тъй. Днес ще играем един новяк адвенчър мап. Така, сте съвирал на тъйтка. Ало, изрод. Тъй. Ох бе, иди. Кажи нещо бе. Здрасти. Най-после. Тей, ай слем долу. Нали бе? Ох. Как боли. Казвай нещо поне, ти само мълчиш. Лоусонг. Давай геш. Ох, майко. Чакай. Я стой там. Сега и аз трябва да се връщам. Не. Айде. Дай го. О, боже. Много си умен. Чакай. Чакай, я пак. Айде. Казвай нещо бе, човек, ти само мълчиш. Ти мръдни кучето да изле. Абе, какво правиш бе? Нищо не прави, айде. Марша. Хем на тиснах pressure place, то ти трябва бе. Чакай, идвам. Хайде бе. О! Чакай, чакай, аз си там. Така ти да. Айде. Абе, за малко. Ай слем долу. Ох, айде бе. Чакай да затворя някои работи. Трябва... Ти имаш ли хартия? Чакай сега ще видя. Не, чакай. Я натиснато й. Pressure place. Я с следващия. Дай. Де? Чакай. Я стъпи на ето и долу е там. Имам листи вече. Трябва ми лист сега. Сега как? Трябва да ти ги дам. Поето и нещо е тук. Ето, айде. Я натисни той така. Ето и така. Чакай, дай с следващото. Давай, тей. Сега какво? Листа сложи листа. Абе, знам ме, чек. Не знам. Тей. Я пак. Ох, върна ми. Айде, давай. Тей. Сега, тука. Аз ще ям цялата малко е тука долу. Има. Супер. И аз сега вижда, бе. Ай. Ох, той ли бе. Ох, върнем. Чакай. Да му сей. Я пак.
Чай са. 3, 2, 1. Аре бе, бах ти лага. Давай, човек. 3, 2, 1. И аз съм тъпа, че скоро... А чакай последен план. Още два пътя план. 3, 2, 1. Ади бе! Лак ли има? 3, 2, 1. Тъпия спринт за какво спира, бе? Дай пак. Го знам. 3, 2, 1. О, фади идвай. Тъпа са. Тъпа близо до... Абе, тъпа. Виж, И пише името на търга. Опа, извиняй. Ти, айде сега от тука. о, ти с много ги обичам. Аз не много, защото... За малко. Успях! О, ма гъбе! Падна. И ти ли паднал, човек? Я дай там. 3. О, боже! 3, 2, 1. Давай! Значи аз ще умра от глава, докато ти тъгош. But you can't. О, 3, 2, 1. Давай, бе! Аре бе, какъв е този знак? Бях там накрая! Ама тъпа сари. Тей, ох бе. О май гад. Ти бот? Сега ще тъпа. Чакай малко. Така. Абе! Чакай, не мърдай. Давай, минай. Не бе, ти чуй твоята страна, май са от тук, бе. О, боже. Така е с този лолосонг. Така се живее. Чека лъжи. Значи ни иска да минаем тук. А? Паднах. Какво? И аз съм тъпа, че да ми тако стои. Ти, чакай сега. Ядай. Отка. Оф. What the fuck, бе? Абе, какво стана, бе? Ама гъбе. Оф, направо се такой. Няма да успим някога ни. Ай, тъпа са. Че аз много огладнявам вече. Тей, айде. Сам ме, Има ли торти? Че много. Злато. Да. Чакай. Явиш са? Запалка ли има, бе? Да, запалка имало. Чакай, че аз... торти няма. Че пак огладнях. Трябва да е написал. Айде бе. Тей, има ли вода, бе? Ах, мамка му.
Пак няма вода. Тук аз знам как. Я откъдолу. И ми дай той. Дай ми той. За палката. Айде. Къде? На мене. Взели? Дали? Дали? Ама надали. Не, чакай сега да видим. О, виж там има нещо. Пусна вода. Какво? Яко. Виж меченици отгоре ми. Меченици да. ми. Ти бутал ли какво не мога? Ти крава е, че. Не, зайче. Абе, крава е, бе. Какво зайче? Брат му на Лолсонг е това, ако не знаете. Те и сега какво? Лъжиш. Не лъжа. И сега тази вода къде трябва да ходи? Чакай малко, то... Трябваше да има вода там. Аз знам как. Сега. Трябва ми се освободи титка. Чакай сега. Я отка. Я отка. Дай на титка. Дай ми запалката. Ето. Абе. Тей. И аз са... Оттам. Оттам отиде. Къде? Долу. Абе не там бе. Да. Сега се качи по титка. Чакай сега то. Ниде бе. Те сега водата текна. Сега трябва на там да текне. Ето оттам текна вода. Чакай, лодка. Ела... Не. Долу бе. Абе. Гишо, виж сега. Да, знам. Чакай сега, toss pressure please. Ето тука. Тей. Айде. Не бе, повече трябваш да натиснеш. Ето, тука. Тей. Айде долу. То ти има ли бе? Я дай за палката. Виж тука нещо е щупено, виж му горе. Бе. Чакай, чакай малко. Ох, мишката ми падна. What the fuck. Чакай сега. Сега ще видим. Тук има бутал. Някакво бутал има тука. С вода. Запуши го. Ето. Тей. Айде. Ох бе, колко направи бе. Нищо. Я ми даде за палката. Абе, аз ще знам какво да направя така. Хубаво. Да изгоря вълните. Да, от гъкъре. Червените. Ето на какво ми бе. Чакай сега. Тука... там е готова. Ти тръпна нали тая ръчка тука? Не. Я виж, тая. Ще я тръпна. Да, спря тука. То може и те да става, ама... Не става. Охо. Айде. Ти и сега от тая страна, насръчка. Ето. Тей. Сега какво? Трябва да спира водата. Чакай. Ето спре. Я дай долу ти.
Изгаси тази част. О, запалих се. Ячай малко, ячай. Значи, нагоре, надолу, надолу. Нагоре. Така. Надолу. Ни. Дай. Те вече? Да, ето. Стана. Аз съм тази страна вече. Няма стан, че. Айде, ето там. Кима ли? Ям дай за палката малко. Дай ми за палката малко. За палката ми дай. Много искаш. Айде бе. Тей. Дай ми я сега. Ето тя. Новай. Те само да се усля малко звука на 22, айде. Там колко и са? Аз знам как е. Чай са, да само. Къде и ти? То става, айде бе. Отка, не, чай са. Значи май беше, като го минах един път 2, 8-1 май беше. 8. Не бе, ръчките. 1. Ето това, ай слизай. Горе, ако трябва гледам. Ела. Видиш ли? Да. Айде. По-бързо. Тези самолети ма подводяват човек от страната направо. Плок. Ние хвърля, бе. Нищо. Теля взе. Да. Аз към, че не е паднал въобще. Сега той какво е? Не чем. Има надолу. Има. Че искам подред бутоните. Защото... Натискай горе са такова. Натискай да могат... Ето то. Да се събере, да се събере той. Тана бе човек. Джоб излиза долу. Айде. Джоб. Плок. Кей. Айде. На 3. 1, 2, 3. Ох, той с ръчките как ме дразни. При тебе явеше тъс съветна ли? Тъс е така. Тъс. Разбрах какво трябва да стане. Моите трябва да светнат при тебе, пък твоите при мене. Да. Ядай са. Значи първото ти... Моето първото червено ли? Съветна уй. Твоето не. Моето е. Моето тук квадратчето не е светнало. Това значи, че твоето не е вярно. Пък моето е вярно. Явиш са? Светнало ли? Да, при мен е светно. Тъй. И при мен е. При тебе си сайта. Тук ти е вярно. Светна ли? Върни се, бе! Да. Съветна, тук е съветнало. И при мене? Накрая? Тук не. И при мене. При мен стана. Натисни. Сега. Нещо не е вярно. Някъде не ти е светнато. Съветнало ми навсякъде. Хората виждат. Аз ще търпна всички надолу. Да те видя какво ще ни. Светнало и. Светна.
съветна, всички им са съветнали. Я, откъде сега видим. Пък при мен нищо не ми е светнало. Само две не са ми светнали, значи двете не са верни. Първото и второто не ти вярно. Я виж сега. Ето не ти вярно. Вярно. Ето не ти вярно. Вярно. Тей. Всичко е вярно. Яди. А откъде да видим? Ох. Абе направо че пие вратите. Чакай. Няма иначе как то... Аз не мога да гадая. Ние го разгадахме, обаче ние има някакъв бъд. Да, има бъг в темата. Ех, тия зе. Даже ми още една бе. Да, бе. Значи. Дай. Ти имаш ли? Да. Я. Ха! Ти сега какво е? Аз знам как. Опа. И аз. Ето. Той сега горе няма нищо. Как бе, Има човек? една вълна, трябва да чупя едно такова и да я запалим. Монето. Я... Creative мод. Защо бе, човек? Чему? Я виж Ага. тебе. Там. Нещо стана ли? За кой ми изключи геймода, бе? Я виж. Оф, направо правите. За кой ми изключи геймода, че? Чакай малко, горе. Аз съм там. Успях. Само че сега как? Айде. Ох. Я? Ох, той как го мразя. О, ерор. Я чай тук какво пише? Ох, майко мила. Дай да спим. Абе, защо ми лагва, бе? При тебе лагва ли ти? Не. Аз съм на шорт, трябва да съм на малко. Ай, нямам лаг вече. Ай. Едно, две, три. Сега ти кой? Лабиринта. Значи сега върви на поправо. Не. Трябва да ходиш по редстоуна. Аз съм, значи направо още малко. Наляво. Дясно. Направо на дясно сега. Наляво. Надясно. Направо сега. Не там, бе. Абе. Върни се. Да. Сега наляво. Тей. Така. Давай. Насам ли? Да. Надясно. Надясно, човек, Тука ли? Да, направо. Сега стоп. Не, да, да. Така. Успяваш, много добре. Защо минаваш по той? Къде мина? Я че,
И аз той... Върни са. И аз той там са. Чакай. Напреде малко. Сега наляво. Дясно. Да. Направо малко са. Тей. Не. Сега. Наляво. Няма ляво. Напреде. Не там бе. Върни са. Тей. Сега напреде. Тей. Напреде. Стоп. Така. Надясно. Аз те виждам името. Да, знам. Виж как вървя, има следвай. Те ли добре? Върви където съм аз. Чакай, ма. Ето. Отвори са. Ето. Айде. Аде. Як. Нали? Яде ни. Ма нямам. Тей. Ай. Яче. Чакай. Чакай. Там не са видяни нещо. Трябва да се върнеш. Я натисни там. Не. Я натисни там. И аз съм там. Обърни се. Няма. Я чакай. И аз че? Ох. Аре бе! Извиняй. Мислех, че за... Етко. Аре. Ох, чакай. Сега. Айде. До 12-то ниво. Тей. Ще сме до 15-то и ще спрем епизода, защото става много дълго иначе. Ще продължим с втори епизод. Я чакай се. Я че съм там. Хвърна ми. Не, я търто. Я чакай. Я са търто дай. Сега ще трябва да запаля тая вълна. Лодка бе. Аз какво правя там? Аз не какво правя, иде долу. Може, че има вече. Айде долу. Чакай да атакувам на цялачи. Ох. Тей. Бе, какво правиш бе? Нищо. Ти го обжавам. Ох, трябва да съм бърз. Така. Янчни там. Янчни ти така. Янчни, ето. Ей, виж го. Ето янчни. Другото и след това веднага на той. Спяхме. Чакай. Ето, айде. Тей, сега какво? Сега надолу пак. Ти колко е надолу? Не мога да разбера.
Абе. Ох, лагна ми. Маля. Хоха, that you still believe me. Я че малко. Дай направо на ти, че ти го знам. Той е много такова. Шантаво. Тъпа са. Само и... Оф, няма survival, бе. Ето, айде сега. Уф, чета за такова, ама. Там има. Аре, Идвам. Я че малко, чакай. Я ви сейчас хвъям. знам. Я чакай. Аре, отвори ми го, бе. Къде ти имаш? Колко? Чакай. Аз успях. Айде. Тъпа са. Абе на той бе, човек. Виж го. О, какво правиш, човек? Айде. Айде. Стана. Заклещи ма. Заклещи ма, човек. Ох, мале. Помощ! Тъпа са, аз съм над той. Тей. Аз нямам човек меч. Вече. Ти? Той за който беше. Не знам. Айде да чипиш ти. О, ти бъгъл, туда е напреди. Чакай. То... О, да, е топ. Де? Ти няма смисъл просто. Няма да станеш, защото искат първото и... Давай. Давай. Чакай. О, боже, охлюв. Аре, бе. Блок. Да, пай. Давам. Искам да напомня да се абонирате за моя канал, не дей каза пак. Чули ме бе, Лосонг. Не. Ай бе. Какво? Ох, боже! Лосонг ти сакат, ма. Не дейте му каза. Ще си просто. Айде. Вода. Айде. Чакай са, чакай. Ще трябва да ми оттъвърш долу. Ох, скапа на стълба. Айде сега. 17 ниво, казахме, че това е 15, ама айде го и заварим до 25. Ох, ти с лабиринта. Яко. Айде. Ама аз не мога да... Хвана ли ма? Да. Сега чакай. Давай.
Сега де, на той ли? Явно Ой. на той. Давай. Чакай. Опа. Да. Ето го. Ето го. Айде. Чакай. Идваме и сега. Виждаш ли ма? Вече. Айде. Сега. Много обичам лабиринт. Новата ни поредица Minecraft Forever Together. Много яко. Не! Аз знам как. Кой ще стане иначе? Чакай. Я го ресни там. Ресни го. Ей така се прави. Ела тука. Мама! Те. И те става. Ама газ нямам запалка, човек. Ти? Али бе, не. Какво правим? Не знам. Ядай се. Нещо. Там няма нищо, бе, що те. Абе, направо че пиватите. Извинявам се. Но той не можем да разкадаем. Като хората. Абе, на тебе лагва ли ти, бе, човек? Защото на мен, колкото повече нива, толкова повече ми лагва. Сега ти какво е? Знам как. Я... Тук трябва да се получи май... Каблстон. Дръж там ти. Дръж, бе. Дръж. Така, я шапсни. И я пак. Давай. Сяпсни. Той е яко обаче. Паднах някъде. Вярвам ти. Те ядай шапак. Ядай. Ти имаш ръчка отзад тебе. Да, знам. Аз там ги тъквам тез. Ето, аз слем долу. Сега, лодка. Ето то. Ох, бе. 20 ниво. Ти го знам кой. Супер. Я лодка. Едната светна. И я пак. Я тържим. Чакай, че... Лодка. Сетих се. Трябва да държим, човек. Айде сега плюем. Трябва да светнат и тези лампи. Лодка. Не. Чакай, че ти да натиснеш бутона. Като ти казвам... Ма чакай. Ела. Чакай добре светнем това. Айде по-бързо. Абе... Опа. Едното айрон също чупи. Ще ми дам плента. Лагва ли ти, бе? Защото на мен много.
Чакай сега, ти кой? Ти знам кой. Ядър е там той. Янчите ни ръчките. Ръчките е там оная ръчка. Така. Ядай сега е там. У нас. Ядай у нас сега. Ей ти. Това яди. Ей ти ръчките. Оная там я такой. Аде. Ти. Ядай са у нас. Ей ти кирдодой. Ядай. Я пак. Ядай. Пак. Ей ти. Това е жестоко. Речек. Айде. Ай, хубав съм сега. Айде. Пах ти. По той траси. Не той. То. Ко направи, бе? Нищо. Пак ли падна, бе? Чакам те, момче. Те са какво? Е тука. Ох. 22, ай 23-то ще спрем. Сега ти кой? 25. Ядаш ли ти? Ядаш, янч не са в тълт. Трето де. Трето начне. Абе трет. Първото сега. Първото, трето, второто и четвърто. Трето сега. Сега второто. Чакай. Ядай сега. Обаче. Янч не за четвъртото. Я чай сега. Чакай. Тук обаче няма как да стане човек. Не, тото и такова. Ядай сега. Чакай. Янч не в търто. Не, трето де. Чакай. И аз съм четвърто. Стой. Няма да успеем, човек. Ай сега отка. Що тълдрам сега? Не мога да тълдрам. Ай. Тей. Това от нас, тига мълдра. Не, 25 каза. И трето сега, ади. Защото стават много. Това от нас. Да ви харесал новият епизод. Моята нова поредица. Forever Together. И така ще се видим в втория епизод. Чао!